това ще бъде един ноемврийски влог. Това марка са, откъде съм ги взела снимка на месец ноември. Няма къде да ги пробвам, няма къде да ги видя. Ме дразни, да ми тежи. И така беше до към 30-та ми годишнина. Колко е яко! Здравейте и добре дошли отново в моя YouTube канал. За тези от вас, които попадат на него за пръв път, казвам се Михайла. Както сте видели от заглавието, това ще бъде един ноемврийски влог. Ако попадате на този влог сега, вероятно сте гледали няколко коледни видеа, които направих през декември за нови покупки, за украса в къщи. Този влог обаче ще бъде една снимка на месец ноември, защото за мен той беше много динамичен. В него ще гледате различни сегменти от ангажименти, които съм имала. Не всички, само тези, които съм снимала. Различни други моменти от моето ежедневие. Ще кажа и няколко думи за новите диоптрични очила, които си взех. Някои от вас ми бяха писали. Благодарим за търпението. Това марка са, откъде съм ги взела. Различни подробности за тях, които няма смисъл да се обясняват в отделни съобщения, затова реших да ги спомена във влог, обаче това пък се отложи във времето, но най-накрая все пак ще го коментирам. Не мисля, че ще кажа кой знае каква информация, но все пак тези от вас, които си търсят подобни чола или си чудят какви чола да си вземат, могат да се получат от някои мои грешки или пък да научат нещо ново. Както казах, този влог е една снимка на месец ноември, даже края на октомври до края на ноември. Специално тези месеци октомври, ноември, декември са супер динамични в моята работа. Графика ми е пълен. Скача се от събития в събития, от тема в тема. И съм снимала някои неща, някои разбира се не съм ги снимала, защото просто нямаше кога. Но сега вече е съвсем края на декември, вкъщи съм си и нещата са доста по-спокойни. Имам възможност да наваксам с кадрите, така че този влог и следващия, който ще гледате, ще бъдат реално последните за годината. Надявам се, че ще ви бъдат приятна компания в междупразничните дни. Няма лампи. Тук е нашето място. Ама сега да. Настроение, за да може това да се преде и в гласа. Enhancing participation and inclusion. The focus is on professional management.
Tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. Call me out if you think I'm never slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. But things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Преди час-два се прибрах от работа, вие сигурно вече сте гледали кадри и реших, че преди вечеря имам време малко да пообработя влога, който ще е за тази седмица. И се сетих, че ви бях обещала да кажа няколко думи за новите ми диоптрични очила, които вече не са даже толкова нови, но все пак може да бъде полезно за някой от вас. Това ще го направя сега, тъкмо е удобно. Ето ги въпросните очила, които, прощавайте ако са малко мръсни, но не съм ги почиствала специално. Да видим дали се фокусират. Това е марката. Това са очилата. Ето тук са наносниците, да видите от какъв тип са. И така, това представляват очилата. Много съм доволна. Просто точно това, което исках. Никак не обичам да си сменям диоптричните очила. Едно нещо да има, което да ми е некомфортно, да ме дразни, да ми тежи, нещо да ми опира и не мога да спра да мисля за него. Почвам да избягам да ги ползвам, за работа не са ми удобни и така нататък. Затова мога да кажа, че те съм супер доволна. Просто отговарят на абсолютно всички изисквания, които имах. Преди обаче да коментираме какво точно търсих като очила, какви ми бяха изискванията и така нататък, защо избрах точно тези, ще кажа няколко думи за това всъщност какви очила ми трябваха. За щастие аз имам малък диоптър, 0,5 на едното око и много лек астигматизъм на другото, като офталмологът ме е посъветвал да не слагам стъкло, което да е специално за астигматизъм, за да може окото да продължава да се опитва да се бори и от само себе си да се стреми да го коригира, а не да се размързелива и твърде много да разчита на стъклото. С една дума съм с късогледство, но въпреки че са ми малки диоптрите, имам нужда от очила, за да виждам надалеч, особено ако трябва да чета текст надалече, да кажем на презентация или какъвто и да е друг текст и табела и така нататък. Нося очила от 14 годишна, като тогава диоптърът ми се беше качил до 1,5 на едното око и 2 на другото око. И така беше до към 30-та ми годишнина, когато всъщност в резултат на здравословно хранене, тренировки и така нататък отслабнах много килограми и диоптъра ми падна до настоящите 0,5 на едното око и супер лекичък астигматизъм на другото. Моделът, който си бях харесвал, беше с този цвят, който на английски се нарича Totus, а всъщност се изписва доста по-сложно.
и означава цвят на черупка на костенурка. И идеята е, че наподобява преливането на различните цветове, които са в черупката на костенурката. Исках също така наносниците да бъдат част от рамката, както са тук, а не да са отделни такива движещи се плочици. И другото ми изискване, което може би е едно от най-важните, беше да бъдат изключително леки. Просто такъв тип очила с големи стъкла и не само всякакви очила, които са тежки. Аз не мога да ги нося дълго време, а ми се налага да стоя с тях цял ден, когато работя. Не само когато съм на ангажимент и когато съм вкъщи и трябва да използвам очила. Просто най-важната характеристика за мен за ни очила диоптър е те да са супер лекички. Исках, разбира се, да са красиви, да са в стила, който искам. И се оказа, че точно тази комбинация е доста трудна задача за откриване. С масово моделите, които видях, които са от този тип, бяха много тежки, или пък тези, които бяха по-елегантни и по-леки с по-тънки рамки, бяха с отделни наносници, които на мен изобщо не са ми удобни. Тук ми стават ранички, макар че за някои хора пак те са по-удобни, но това си е въпрос на личен вкус. Просто гледах в сайтовете на най-големите оптики, които съм чувала, да видят те с какво разполагат. Набелязах си модели, но колкото и да предпочитам да пазарувам онлайн, с рамки за очила няма как да се получи, защото трябва да си поръчам 15 модела, които да пробвам вкъщи. Има и там и други специфики. Да не говорим, че дори да си избера модел, пак трябва да се ходи до оптика, за да мога да си сложа стъкла. Затова реших направо да си набележа моделите от въпросните сайтове и да отида в оптиките в няколко от моловете, за да си харесам направо на живо и рамката, да си поръчам стъклата и така нататък. Това, което ми стана ясно, е, че де-факто 90% и повече, може би, от моделите, които ги има в сайтовете, ги няма на живо. Тоест, аз дори да искам да ги видя, няма къде да ги пробвам, няма къде да ги видя. Или пък ще ми ги докарат след няколко дни, или пък ги имат в не знам си кой магазин в друг град. Съответно, това няма как да се получи. Изгубих си целия ден в обикаляне, почнах да си преосмислям желанията, какви очила да си взема. За щастие, в последната оптика, която влязох, когато вече бях решила да се отказвам, открих всъщност тези очила. И още веднага, щом ги сложих, ги харесах, защото бяха невероятно леки и отговарят на изискванията, които имам. Покритията, които имат, са против надраскване, антирефлекс и също против синя светлина. Тоест, това е светлината, която се излучва от екранните устройства. Оптиката, от която ги купих, е Grand Optics. Погледнах дали ги имат в сайта, но не можах да ги открия. Може би вие ще ги откриете. Ами май това беше всичко полезно, което се сещам да кажа по темата с очилата. Ако имате все пак някакви допълнителни въпроси, пишете ги в коментарите. Благодаря за търпението на момичетата, които ми писаха в Instagram, защото няколко човека ми писаха, за да ме питат за различни подробности за очилата и съм им казала, ще направя видео по въпроса. Направи го, надявам се да съм ви отговорила. Ако не, пишете или в Instagram, или в коментарите, аз ще ви отговоря. Дано да ви е било полезно, да си заслужава очакването. Това беше по тази тема. Аз отивам да вечерям и ще се видим по-нататък в блога. Ами, какво да ви кажа? Честит първи сняг от мен, макар че разбира се ще видите влога с малко закъснение. Колко е яко! Много е яко. Изглежда обаче мокър снега, така че няма да се задържи дълго. Но все пак е много, много яко. Трябва да приберем градинския мъркуч. И туичките милите как са натежали. Трябва да ги изтръскам, защото иначе ще си изпочупят клонките. Водата в кофата е замръзнала. Има лед по айсбата. Изобщо студа е ефектен. Оринсия, време е за якето. Трябва да сложим якето. Ей! Ето се сега с якето. Тръгваш навънка. Инструктажът е следния. Ще видиш сняг. Ти не го очакваш. Да се стресираш, но няма как. Айде, тръгвай. Здравейте. Каква красота, какво нещо. Айде да те видим. Ти да действаш. Айде, ти бе.
Как тихичко, или не знам дали се чува на камерата, съвсем леко ми капкат снежинките по якето. Наблизо искам да те виждам. Да, най-доброто. Най-доброто за пиене е това. Локвата гръмналата. Отивай да вършиш нещата, които трябва да се свършат, защото имам работа после. Лори, отивай да вършиш работа, хайде. Добре, че е с жълто як, иначе изобщо няма да се откроява. Това дибаненци. Това беше всичко за този влог. Надявам се да ви е било интересно и приятно в моята компания. Ако е така и също не сте се абонирали за канала, можете да го направите, за да не изпускате следващите видеа. Също така да харесате видеото, ако то ви е допаднало, да коментирате, ако имате някакви въпроси или просто искате да кажете едно здрасти. Чао и до следващото видео! Tell me about the people that you know who are trying to feel alive.